Административните съдии са допуснали за разглеждане жалбата на свидетелите на Яхова с мотива, че те имат реален правен интерес към завеждане на делото, тъй като трите члена от наредба 1 за опазване и поддържане на обществения ред в Шумен нарушават религиозните им свободи. По съществото на спора, съдебният състав е преценил, че с приемането на въпросните текстове Общинския съвет е надхвърлил правомощията си, като е въвел регулация по въпрос, уреден в по нормативен документ, а именно Закона за вероисповеданията. В решението на съда е отбелязано, че местният парламент може да приема нормативни актове само с местно значение и на териториален принцип, докато конкретният казус е решен със закон, обхващащ територията на цялата страна. Съдът е достигнал и до извода, че атакуваните текстове противоречат на нормативни актове от по-висока степен. Приятите забрани за религиозни прояви на публични места, за публична религиозна дейност и за религиозна агитация по домовете на гражданите, според мотивите на съда не са съобразени с Европейската конвенция за защита правата на човека, с Конституцията на Република България и с Закона за вероисповеданията, се казва в решението на Административния съд. То може да бъде обжавано пред Върховния Административен съд.